В това видео ще ви покажа как да записвате екрана на вашия компютър или лаптоп с безплатната програма Zoom, която основно се използва за видеосрещи, но с която също може да правим страхотни записи на целия екран или на избран от нас прозорец, към които да добавяме и картина от нашата веб-камера, виртуални фонове към нея, както и стикери и текст към нашите записи, а също и да рисуваме върху екрана, за да насочим вниманието на нашата аудитория към избрана от нас част, и всичко това напълно безплатно. Здравейте и благодаря, че избрахте да гледате това видео. И ако за пръв път попадате в моя канал, аз съм Виолета и всяка седмица публикувам клипчета, свързани с YouTube, интересни ефекти и приложения, които ни помагат да бъдем по-креативни, така че ако темите, за които говоря, ви вълнуват, натиснете бутона абониране и кампанката, за да не пропускате интересна за вас информация, а линкове към всички сайтове и приложения, които ще спомена днес, ще намерите в описанието под това видео. А сега минавам към екрана на моя компютър, където вече съм отворила сайта zoom.us, на който първо трябва да си направите една безплатна регистрация, ако все още нямате такава. Ако е така, само натиснете оранжевия бутон Sign up it's free и след като в полетата тук си въведете вашата рождена дата, после можете да се регистрирате с вашия Google профил, Facebook профил или вашия имейл. После отворете тази страница от линка в описанието, за да изтеглите безплатното приложение на Zoom на вашия компютър, а за да го инсталирате, натиснете тази стрелкичка и изберете отваряне. А сега отварям приложението Zoom и избирам New Meeting. Не се притеснявайте, защото реално няма да стартираме видеосреща, а ще си настроим какво да записваме от екрана. Тук избирам да се присъединя с аудиото от моя компютър, а сега натискам бутона Share Screen и се отваря този прозорец, от който мога да избера какво точно от екрана на моя компютър искам да записвам. Ако искам да записвам целия екран, трябва да си избера първата опция Screen, а ако искам да записвам определен отворен прозорец, мога да избера него от вариантите тук. В случая аз искам да записвам прозореца с Google Chrome и го избирам. Тук долу има още две опции, които са важни, особено при запис на екрана на компютър. От първата можете да добавите звука на вашия компютър към вашия запис. Например, ако ще записвате видео от екрана на вашия компютър, е добре да активирате тази опция. Аз я избирам. Следващата опция е добре да включите, ако ще записвате игра или видео от екрана. А ако просто ще записвате вашия десктоп или програми като Excel или Word, това не се налага. И когато сте готови с вашия избор, потвърдете с Share. В момента екрана ми е споделен, но никой не го вижда, защото моята видеосреща няма други участници, а за да започна да записвам екрана си, трябва първо да поставя мишката върху черното меню и да кликна върху последната икона с трите точки, след което се отваря това подменю. От тук трябва да избера първата опция Record или да натисна клавишната комбинация Alt плюс R. По-надолу в това меню също имате възможност да включите или да изключите аудиото на вашия компютър от тук можете да оптимизирате екрана за запис на видео или игра, ако предварително не сте го направили. А ако предпочитате да виждате това меню в долната част на екрана, трябва да кликнете върху бутона с тази стрелкичка и сега моето меню се премести. Преди да започна с записа, натискам първата икона, за да се уверя, че от менюто тук съм избрала правилния микрофон, а после натискам втората икона, за да проверя и избора си на веб-камера. Всичко изглежда добре и сега, за да стартирам записа, натискам бутона Record. Тази черна лента с основното меню, тя няма да бъде записана, така че каквото и да правя в менюто, то няма да се вижда в моя запис. В момента екрана ми се записва и сега мога да си отворя още сайтове, както и да пусна видеоклипове, ако желаете да участват в моя запис. Другото, което мога да направя, е да споделя картина от моята веб камера в моя запис.
За целта натискам тази икона и картината от камерата току-що се появи. От рамката тук мога допълнително да увелича или да намаля нейния размер, а също и да я поставя на екрана там, където аз желая. Ако забелязвате, зад мен фона е замъглен. Мога, ако искам, да си добавя и виртуален фон. Затова от основното меню натискам тази стрелка и избирам петата опция Choose Virtual Background. Отваря се този прозорец, от който мога да си избера различен виртуален фон. Аз си оставям замъгления и затварям този прозорец. А сега спирам и картината от камерата, отново от тази икона. Други интересен инструмент е този. Като натисна иконката с моливчето, се появява това меню, от което мога да си добавям всички тези елементи към моя запис. Ако искам да си добавя текст, кликвам тук и записвам каквото желая, а от полето формат мога да променям цвета, шрифта и големината на текста. От следващата икона мога да добавям стрелки и различни геометрични фигури, с които да очертавам избрани от мен елементи на екрана. От иконата Stamp мога да използвам тези 6 знака, ако желая. А от следващата икона мога да избера един от тези символи за моята мишка. А накрая мога да изтрия всички елементи, като натисна иконата с кошчето и избера втората опция. Ако имате нужда от почивка, можете да спрете на пауза, като натиснете трите точки и изберете Pause Recording, или като натиснете клавишната комбинация Alt плюс P, а за да продължите с записа, трябва да натиснете отново трите точки и да изберете този път Resume Recording, или пак да натиснете Alt плюс P, след което записа продължава. На финала, когато сте напълно готови с вашия запис, можете да го спрете или като натиснете трите точки и изберете Stop Recording, или като натиснете клавишната комбинация Alt плюс R. Аз току-що прекратих моя запис и вече мога да спра да споделям и екрана си, като натисна Stop Share. Аз да прекратя и тази видеосреща, в която участвах само аз, натискам End, а тук избирам End Meeting for All. После на екрана се появява това съобщение, с което Zoom ме информира, че в момента конвертира моя запис и когато този процес приключи, автоматично се отваря папката, в която се съхраняват тези три файла на моя запис. Последният е видеофайл с разширение MP4 и вграденото аудио от микрофона и компютъра, който можем директно да споделяме в социалните платформи или да обработим, ако се налага, с всяка програма за видеообработка, но също така разполагаме и с отделен файл копие, но само на аудиото. За да прегледам записа си, просто кликвам два пъти бързичко върху него и той започва. Това беше още един безплатен начин, с който можем да записваме без ограничения екрана на нашия компютър, и ако това видео е било полезно за вас, харесайте го, с което изключително много помагате на този канал. А ако искате да видите и други безплатни програми, с които също можете да записвате екрана си напълно безплатно и без ограничения, гледайте следващото клипче. Чао и хубав ден от мен!